Здравейте хора, казах и Happy Wheels и започваме с Happy Wheels. Така, сега е 10:53 и днес, защото е първия ден и от много време, 3 клипа. И се получи така, че ще има четвърти бонус клип, който ще е на топ 11 матч, за да видите, и когато мога ще пускам и на матчове клипове. Сега да започваме с Happy Wheels. Да. Здравейте хора! Нали, пак бях цъкнал пауза без да искам и днес ще играем John Cena Levels. John Cena. John Cena номер 1. Ще играем с дядката първо. О, това го знам. Фани го, фани го, фани го! Какво правиш, бе? С кое се фащаше, бе, хора? С Space ли се фащаше? Да, с Space. Не, бе, фани го, бе, трябваше, он няма го фащаше. Фани го, фани го! Така, гледате ли? Пеум! Откъснаваме му ръката. О, не! Та ще откъсне нещо. А не? Чекай! Чекай, асол! Фани го, фани го, фани го, фани го! О, да! Гледайте са! О! Добре, какво да стане? О, да, съм Джон Сина. О, да. Оле! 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 Люди чушки! Ау! Значи трябва с цялата засилка и да го строшим, така ли? И айде. Не става. Нещо от тук ми пречи. Не става това. Това левел. Да играем третия. Тези левели не са за мен, ако мисля, че казах. Но... What the fuck? Трябва да падна при топките ли? Не, щупих си. Не. Не. Оле. Добре, жив съм. Не за дълго. О, не, май! Пада! Оле!
Падна, бе! Крачката ми! Оф. По-скоро ръцете. Оле! Чеки! Хванах му нещо. Джон Сина. Бум. Чупих му кръка. Бързо да ходим да гледаме Джон Сина. Не, заклещих се между два вана и не мога да отида да гледам Джон Сина. Оле! Чакай! Той! Оле! Единия крак не ни беше от полза. Не. Както Дидо му вика Промастър. Пак не. Промастъра не може да отиде на шоуто. Не. Оле! Диня и Ананас си говорили на една маса и яли това повече това пука ми. Оле! My name's Рей Мистерио Jr. Това е детето на Рей Мистерио. Оле! Аз па съм детето на Джон Сина. Джон! Оле! Пусни Джон Сина. Браво, Джон Сина, дете. Джон Сина нещо си музика тук. Джон Сина. Не искам повече. Още едно-две нива и ще приключваме. Хайде. Хайде, стартирай по дяволите! То се е бъгнало нещо. Това ще бъде за този епизод, ако не зареди до края на епизода. Това ще бъде за този епизод и очаквайте в 12:30 почваме епизода и не знам кога ще го пусна. Чао!